българия си език? Петица. Аз получих шестица, завиждай ми. Че ти името си с три грешки пишеш, как така се получила шестица? Не ми ли вярваш? Ето, ще ти покажа бележника. Къде ми седя на този бележник? Друг път получа двойка, сам се пухна в ръцете на учителите. А сега сигурно съм забравил в училище. Хайде да се върнем, за да се убедиш. Къде ще ходим по това време? Училището е отдавна затворено. Няма проблеми. Аз имам лъч. Оня ден, Ленелка, когато си плащаше покупките в магазина, се изтърва ключа. И аз си помислих, че на другия ден няма с какво да отворят училището, че няма да учим. Но не стана така. Има ли един ключ? Хайде да тръгваме. Ами ако ни хвана? Ама че си страхливец, успи ми приятел. Хем не ми вярваш, хем не ми даваш възможност да ти покажа. Добре, ще дойда. Тихичко, след малко ще свърши. Ето, виж сам, щом не ми вярваш. Тук няма никаква шестица. Само двойка по математика, по английски език, по история и една тройка по рисуване. Ти научен ли да трябва да отидеш? Как така няма? Дай тук бележника. Няма я, наистина я няма. Не може да бъде. Всичко виждаме, всичко знаем. Ние сме духовете на училището. Всичко виждаме, всичко знаем. Знаем кой е честен. Знаем кой бяга от час. Знаем кой подсказва. Знаем кой преписва. Знаем кой учи. Знаем кой учи. Не учебе, а кой учи. Братя и сестри, в това училище се случват много неща, които не ми харесват. И на мен. Вчера, например, Севдалин избяга от част по математика, защото нямаше домашно. Алекси Александър от 6-ти клас не спряха да говорят в числа по английски език. Трябва да се направи нещо, трябва да се вземат мерки. Спешно мерки трябва. Смешни мерки? Да. Не бе, Гупчо, спешни мерки трябва. Братя и сестри, днес се наложи да изтрия една шестица, която бе получена по нечестен начин. Вижте, кой сте свил тук, за да не подслушва и ще умира. Давай да бягаме, че лошо ми се пише. Стойте, иначе ще превърнем паяци. Стойте, че ще ви превърнем по голечки. Стойте, ще ви превърна в клечки. Не клечки бе, по-голечки. Стойте, че ще ви превърнем жаби. Какви жаби бе? Дори ще се довлекат от някъде някой завеян принц и принцеса, ще вземат ерекцион и ще се превърнат и те в принц и принцеса. Вместо да ги накажем, ще ги наградим. А и ми представиш какво ще, ако някой цвят се управлява от принцеса преписвачка. Преписвачка ли? Защо? Че ти не знаеш, че Катя е преписана последното контролно и се наложи да скрие шестицата от дневника и бележника. Така ли? Вие видяхте ли? Не! Тогава да кажи обвинението си. Можеш ли? Мога. Доведете ви тук пред уста. Избягали са. Защо не ги плана бе? Загазихме някой. Знаеш ли как трябва да се спасим? Знае, трябва да само сребърен кошун или светена вода. Или нещо такова.
Глупости! Откъде да ти намеря точно сега сребърен куршум и светена вода? Пък и те дали са срещу вампири, а не срещу училищни духове. Хванахме ги. Доведете тук. Сега ще направя магически кръг, от който да не избяга. Абракадабра, магически слова! Абракадабра за тяхната съдба! Сега покажи окненец. Напиши на дъската изречение. Аз се казвам Гергина. Ау, колко фоне ми изяде само. Нищо не съм изяла. И какво е това фонеми? Такива неща не продават в магазина. При четето продават хамбургери, банички, чипс, ама фонеми не съм виждала. Ама какво става тук? Никакво Гергина няма в нашия клас. Момиче, ти направо уби граматиката. Горките учители. В една гумена топка повече знания могат да се намерят от твоята глава. Да я превърне в топка! Супер! Локва? Да! Не в локва, бе, в топка. Стига, я да видим другия ученик какво знае. Браво! Сега намери съществителното в изречение. Ето го, казва. Грешка! Братя и сестри, уверихте ли се, че Катя е преписала на теста? Преписала е! Нищо не знае. Каква е причината? Виновна! Да я превърне в патка. Не в патка, ще я превърнем в тетрадка. Нека учениците, когато пишат в нея, а учителите, когато проверяват грешките, Катя да я боли толкова, колкото при ваденето на зъб. Да бъде! Моля ви, аз повече няма да правя така. Моля ви, не ме превръщайте в тетрадка. Какво става тук? Ами, госпожо, ние тук. Госпожо, аз съм виновна за всичко. Аз преписах на теста. Аз взех ключовете. Аз накарах Мишко да влезе. А сега тук духовете искаха да ме превърнат в тетрадка. Моля ви, госпожо, аз повече няма да правя така. Моля ви, изведете ме от тук. Какви духове? Каква тетрадка? Нищо не разбира. Ти, Кате, имаш много развито въображение, но за наказание ще опишете цялата тази история с контролно и тесно. Откъде да зная, някой от вас пък може да стане писател. Ще станеш, ще станеш.